Започваме от днес подготовка за новия полусезон, като днес е встъпителна тренировка. От утре започваме вече основната подготовка. Подготовката ще се води изцяло в Оброчище, тъй като правим много подмени и ремонти на стадиона в Белослав. Подготовката ще протече с няколко контроли тук на местна почва. Първата контрола е с Вратря 2, след което играем с Спартак на 18 и след това с Несебър на 25. Заминаваме на 26 или на 27 за Турция, там ще се изиграят нови 3 контроли. И като се върнем, имаме на 8 2 контроли в един и същи ден, където ще играем най-вероятно в Оброчище или в Балчик с Септември Терел и с Черноморец Балчик. Това са откъм контроли. Имаме няколко нови футболисти, Галин Минков, който днес с нас, няколко момчета, 2 момчета от Франция на проби, десен бек и централен защитник. Очакваме вратар от Украйна, с когото изцяло подписваме, няма да е на проби. От утре 2 момчета от Узбекистан също ще изкарат пробен период. И едно момче от Украйна, Скрипник, който най-вероятно с него ще подпишем, тъй като е качествен футболист. Търсим още един-двама на определен пост, но дори да не се справим, не е основен проблем. Относно щаба влиза Ловренцов, който ще бъде треньор на вратарите и се запазва от миналата година. Оценко и Васин ще бъдат мои помощници.